Благословен Бог наш, сега нині и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесех, да светица име Твое, да прийде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущний даш нам днес, и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим, и не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого, яко Твое царство, и сила и слава Отца и Сина, и Святаго Духа нині и присно и во веки веков. Амин. Премудрост прости, услышим Святаго Евангелие, мир всем и Духове Твоему. От Йоанна Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Ерусалим, а в Ерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски наречена Витезда, която има 5 притвора. В тях лежаха голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангела Господин от време на време седеше в капалнята и раздвижваше водата, и който първи влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Смирна Господа се помолим. Господи, помилуй. За мира свиши, за спасението на нашите души. Господу да се помолим. Господи, помилуй. За мира на целия свят и за благословението на светите Божии църкви и за обединението на всички. Господу да се помолим. Господи, помилуй. За това село, за тия градове и села и уния, които с вера живеят в тях, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тая вода със силата и действието и слизането на Светия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се изпрати благословението Йорданово, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да дойде върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Тройца, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Като споменем всички свети, пречистата, преблагословенна, славна владичица наша Богородица и присно Дево Мария, нека сами себе си един други го и целият си живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите, които Ти се молят, и прати Светия Твой Дух да освети тая вода. И дай на приемащите Божии раби Илян Марин и уния, които ще работят тая кооперация, премахване на страданията, прошка на греховете, изцеляване от болка, освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърждаване, освещаване на домовете и прогонване всяка сквернота и всяко дяволско коварство, защото е благословено пречистото и великолепно име Твое, на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, благочестивия Христолюбив български народ и го запази под закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, помилуй високо преосвещеннейшия митрополит наш Игнатий, всички православни епископи, които верно проповедат словото на Твоята истина, и всеки свещенически и монашески чин. Спаси, Господи, помилуй православните християни, които стоят тук сега и Ти се молят. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в тия села, тия градове. Помени, Господи, уния, които не мразят и които не обичат, слугуващи наши братя, които са тук и които по уважителни причини отсъстват. Помени, Господи, братята ни, които са в плени и скърби, и помилуй тях, защото Ти си извор на изцелението, Христе Боже наш, и за това на Тебе слава отдаваме, на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Човеколюбиви Владико, Господи Исусе Христе Боже наш, молим Ти се, усърдно погледни с милостивото си око на нас, Твоите раби, и послушай гласът на нашите моления, които Ти принасяме с вяра. Понеже Ти сам си рекал всичко, което поискате в молитва, вярвайте, че ще получите и ще Ви бъде дадено, и още искайте и ще Ви се даде. Заради това и ние недостойни, като се надяваме на Твоята милост, просим, не се гневи много на нас, нито спомне нашите беззакония, но като добросърдечен
Дай ни сега Твоята благост и помилуй нас, Твоите раби, с благодата и щедростта си. Чуй молитвите и удостой просбите на Божиите раби Илян и Марин и онези, които ще работят в тази кооперация. Избави ги, Господи, от нашите видими и невидими врагове. Изпълни всичките просби и добри пожелания, защото Ти си наш Бог, от Твоето име призоваваме. Прости всичките волни и неволни грехове. Нека Ти бъде благоприятна молбата и милостта пред Твоето владичество. Закриляй ги, Господи, от всяка беда, скръб и нужда, да прекарат тих и спокоен живот, защото Ти си Бог на милостта и в Тебе е всичката ни надежда и ние Те възпяваме сега и винаги и во веки и веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи Исусе Христе, който си благословил 5 хляба и си наситил около 5000 мъже. Сам благослови този хляб чрез благодата на Пресветия Дух и умножи ги в домовете на тия, които споменахме, и освети верните, които вкусват от тях, защото си свят сега и винаги и во веки веков. Амин. Освещава се този курбан с благодата на Пресветия Дух и с поръсването на тая светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се този курбан с благодата на Пресветия Дух и с поръсването на тая светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се този курбан с благодата на Пресветия Дух и с поръсването на тая светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. На Господа да се помолим. Погледни, Господи Исусе Христе, Боже наш, към тия ястия от месо и ги освети, както си осветил овена, който ти доведе верния Авраам, и ягнето, което Авел ти принесе за всеплодие, и както те се удостоиха и насладиха от това, което от Тебе благословено и осветено, те ни да се насладим с Твоите блага. Защото Ти си истинската храна и подателя на благата, и за това на Тебе слава отдаваме на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Помилуй нас, Боже, според великата Твоя милост, молим Ти се, чуй ни и ни помилуй. Още се молим за милост, живот, здраве, спасение, посещение, прощение, добро преуспяване на Божиите раби Илян, Марин и уния, които ще работят в тази кооперация, защото си милостив и човеколюбив Бог, и за това на Тебе слава отдаваме на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруяй, и Твое сохраняй, крестом Твоем жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруяй, и Твое сохраняй, крестом Твоем жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на супротивния даруяй, и Твое сохраняй, крестом Твоем жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние православному българскому народу, на супротивния даруяй, и Твое сохраняй, Твоем жителство. Слава Тебе, Христе Боже наш, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нине и присно, и во веки и веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, благослови Христос, истинския Бог наш, който благоволи да се кръсти от Йоан заради нашето спасение, по молитвите на своята пречиста и пренепорочна света майка и всех свети да ни помилува. Молитва ми, свети Отец наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин, амин, амин. Амин, значи, братя, да бъде, нека Божието благословение и милостта Му да е върху вас, върху вашите домове. Нека това начинание, което започваме, жътвата, да бъде благословена за успех, за благополучие, за здраве, за късмет на всички
които работите в тази кооперация, да сте живи, здрави, най-вече Илян, Марин, които са ни събрали на този хубав. Всяко едно начинание, което се започне, трябва да бъде благословено. Да сте живи и здрави, Божието благословение и милостта му да дойде върху всички вас. Амин. Щастливи празници. Сега ще мина да поръса комбайн.